Не ги фърли. Двечки сега, двечки. Хайде, ей така, Фани. Бързо, носи, бързо, тичай. Хайде, мамо. О, кой съм рибите? О-о. Носи, Хе-хе-хе. бързо. Тичай. Кой Ще са? закъснее доставката, бързо. Дай това. Дай, бабо, дай. Дай го сам, ало. Ко! Вики, айде. Бързо сега. Занеси на тати. Дай. Фърли бързо. Го! Бързо. Мама ще цука. Това прави главата, бе,